Абсолютно всички ли досиета се съхраняват тук, в тази сграда? Основна задача на комисията е изграждане на централизиран архив, който в момента е в процес на изграждане, а тези документи, които до момента са приети от комисията, се намират в архива на комисията. Създаването на един такъв архив, това са хиляди, стотици, хиляди досиета. Знае ли се какъв е бил точния брой, какъв е точния брой на всички досиета? Точния брой няма как да се знае, но може би около 20 км. В километри? 20? Да. 20 километри? Абсолютно. Колко точно са 20 км? Собственият ми ръст се нанася в 20 км 11 628 пъти. Ако се движи с максимална скорост, без да спира, Golden Retriever би могъл да измине 20 км за около 25 минути, а пикиращият сокол скитник, най-бързото животно в света, за 2 минути и половина. За да навъртят 20 км, трябва да минат 3 пъти от единия до другия край на Раковска, да отида 6 пъти от надвис до дома на киното или 13 пъти от надвис до Одеон. Ако имаше блок висок 20 км, той щеше да е 233 пъти по-висок от хотел Хемус и щеше да има 6666 етажа. Бих могъл всеки ден от живота си да се запознавам с ново семейство от този супер блок, без да повтарям жилището. А в 20 км досиета са описани стотици хиляди човешки съдби. Колко ли сложна трябва да е една структура, която следи нивото на човешкия живот в сантиметри?